И Коста хора, аз съм Марто, както видите днешно заглавието на клипа. Както сте видели, ще ви покажа как да минете една от любимите ми карти в Майнкрафт. Ето, отивате в търсачката на пазара. Way of the... Но ето... Way of the Nether. Тук филтрите не ви трябват. Ето. Кликате тук. Аз съм си го купил вече така. Не купил, просто свалил, това е безплатен. И ето създаване. Ето, тези опции тук не ги пипате изобщо. Ако имате Realms Plus, създавате го в Realms. Аз нямам Realms. 20 минути. Моля те. Вижте, на мен ми се заради бързо, понеже вече е онлаунът и само трябва да го създам. Аз вече го имам минат и ми е лесно да го мина. И забележка за мапът. Направен е само за 1.16. Не само, а за всичко над 1.16. Включително. Вижте, излизате и отивате до този недър портал, който е и до този. Ако искате да си четете това, дава ви само в зелените обжектив. Като това. Трябва да уведомим Каметаса. Той си е направил и друг мап, но другият е доста по-сложен, а е за по-стара версия. Там е когато добавиха пчелите. Само да добавя. Не очаквайте да правя видео на Way of the Beast онзи мап. You're here. We're worried that something has happened to the mayor. Go see if you can find him upstairs. Гледайте други видеа за паркур, ако искате. Малко е зловещо, тук защото почва една музика, като се забавите. И ми е малко неприятно. След като сте взели обсидиан на Flint and Steel, меча и гащите, които ще ви дават, повярвайте ми. В принцип това го скачам, но сега не ме мързи. Отивате пак до Nether портала. И понякога и трябва да се върнете точно до портала. Да му минете така, да отидете тук, да дойдете. Не знам, понякога доста бързо мапа. The mayor must have gone through the portal. Place down the obsidian blocks and light it. We must find him. Това всъщност май е съндъкът на кмета, който трябва да спасяваме тук. Може в тези две полета тук просто ти я показвам така. Понеже не искам да изчезна с паща ми с мендинка. А знаете ли, че недъракът всъщност дори от дъжд не газне? И ще ви покажа нещо. Първо да дойдете ето тук. Този да почне да си бърбори. Ей тук капитал, ей сега да ви се покаже злодея, който е майор обладан от дух, от някакъв злодей. Това по-късно ще трябва да го целим, виждате ли? Wait a minute. Is that him up there now? You'll never save your precious mare. That's right. I'm using his body to store my soul. Не се чудете защо нямам фейс камера, просто снимам по телефона. Ето. Besides, I've grown quite fond of this. Това ще излеви с експлозия портал. И сега няма да можем. Ето, стивял го и не можем да се върнем. Yoo-hoo, friend, over here. Този е доста смешно, нали? There's only one way we can help the mayor. We need to defeat the evil that controls him. Ако клипа стане доста First we дълъг, need to prepare все пак ми е един and learn първите видеа. the way of the nether. There's no time to lose. We need to venture further in. Let's go. Значи трябва да го последваме. Понякога е така се бъркат, което е минимален бърк.
Картите са направени супер хубаво. Очаквам да ги харесате, наистина. Човек се е постарал да ги направи. Битъл да намерим 8 Nation дебрита. Имам предвид, сещате се, тия древните останки. This terrifying biome is so Това са Nation sand-felly. дебри. Don't let the horror stop you, though. Down. There's an unusual amount of ancient debris here. We will need ancient debris to start crafting the strongest armor in all of Minecraft. Синия огън. Take this pickaxe and collect 8 pieces of ancient debris. Return to me once you're done. И приличат на дървета между. А къщите преди да влезете в това, не ги барайте, нищо няма да намерите вътре, честно. Ще намерите един диамант, а знаете ли, че ще си правите недерайт брони и меч? Бих ви спорил на финал, но знам, че щом сте нали, на това заглавие, ще разберете и ми е малко неприятно, ако го спомня. Това принцип веднъж не получих кирката или не я намерих. И чупех с ръка, това се чупеше по-бавно от CD-ном. А тук между другото, тази стенд почнка е тук. Ще ви помогне, много ще ви помогне. Басалата съм го изпуснал. А не дракът стария беше доста по-агресив между другото. Ще опитам като го едитвам да ви покажа как изглеждаше стария недърак. Искам да пробвам да мина този мап за поне 20-30 минути. А между другото в 1.16 добавят един много хубав енчант. Това е Soul Speed, скорост на душите, което е 1.2 мисля или е само един. Не знам, но ви дава бонус скорост, когато стъпвате на Soul Sand, защото все пак знаете колко е бавно и тук ще ви покажа. А с спринт гледайте до къде са. Се смютвам, когато някой или нещо ми пречи. Почвам ли? Съжалявам, че забравих малко нещо, само да се етажи да правя нещо. Ето, миналия път също тук бяха Ancient дебритата. Понякога бъгват, между другото. Ако мога да си ги направя 13 и да си направят фул недъра. А повярвайте ми, един Хорнен ми пусна веднъж. Знаете ли какво? Няма да повярвате. Пусна ми Diamond Chestplate. Good job. That should be enough. Now, let's get going. Този между другото е мега як пич. Ако знаете каква битка сме играли, да му го си мога. Ох. Тук между другото идва наблизо места, ето бата от делтата. Тук идва място, на което бях зацикнал толкова лошо. О, тайдам задължително ще сложа. Телефонът. Аз в принцип би слагаме
Не знам що. Просто така. Един бък, който намерих, ви казах, че мога да се умножавам на това понякога. Thankfully, it seems whoever lived here got out just Да in ги смелкнем. time. Смел значи да Melt ги the ancient debris to да ги create направим на netherite Netherite scraps. scrap. And let's keep Ей, на moving. това. We don't know if that ghast is still around. Hurry! What? Видяхте ли как ги бъгнах? Това е мега як бък. Малко се бави все пак Ancient Debris, но... Уау, бъгнах го и то пред вас. Напишете ми в коментарите точно в коя секунда и минута го се показаха отново, за да видим. На мен ми дават само 8 Netherite скрапа. Ще си пуста малко Ancient Debris. Не. Ето 8 Ancient Debris бъгнати. И някакво риба. Ще ви правим Netherite скрап. Brilliant work. Now, let's go. It's not a good idea to stay in one place for too long in the nether. Значи, тук идваше място, където се... тук ще се бъгне мъничко, но... за това го. Този път не го бъгнем. Това местенце. Между другото, аз знам къде е. Отива. Да, тук бъгваше. Много е смешно. Как се кача нищото. В база от делтата отивам. В принцип, на тия... Инготи там сме. What was that? В принцип, вижте са, когато това е I just had a great idea. You go on ahead without me while I take some important notes. Вижте са как ще се бъгне всичко. What? You survived! I'm not sure why you didn't take the secret passage instead. И тук няма нищо, вижте. Anywho, let's press on. Между другото, най-гадната част тепърва започва, само да ви кажа. Между другото, майора, обладания, залавя и то спичнията да го спасяваме. И само да ви кажа нещо много важно. Do you see Когато that ми beast? покажа на That's a напълнителя, hoglin. след да ви показвам They're следата, dangerous, so Как keep мина your се появи. distance. че According to my имаше един много като research, мишена. Там warp трябва да fungus оцелите terrifies след them. Let's да keep се close to сляе that warped fungus или path and keep какво беше moving. другото? Блъка, да. Говорим малко на нос между другото. Хрен сон, не се болим. Ако го удариш, ще те нападне, но сега няма да ме нападне. Those cursed piglins. They've stolen some warped fungi from the path. Friend, could you get the warped fungi back? I believe that cave is our best bet at recovering them. I'll keep watch. Ето го местенцето. Трябва да дойдете ето тук. След това пиглини идва тук.
Вижте тези, когато играте нормално Майнкрафт и сте в Недъра. Ако носите златна броня, обувки, игращи, честплейт, шлем, не ви прави, не ви нападат. You made quick work of those piglins. Вип. Now, place the warped fungi along the path and we'll press Ето това да on. ги поставите. Той е много хубав мап. Това е любимия ми мап. И съжалявам, че прекъсна, просто всичко ми е бърна. Да му се не знае. Наистина, ако и ще стане супер як да му се не види. Looks like this place is deserted. We should make use of that crafting bench while we're here. Combine the gold ingots you got from the piglins with the netherite scraps we smelted Кога earlier. получи това Then чудо? we will have ourselves some pure netherite ingots. Два недерайт. Fine work indeed. All that stands between us and base camp is the peaceful warped forest. Friend, use the warped vines to climb up the ledge. Вижте, по тези можете да се катерите. Също и по червените, само да ви кажа. И сега ще ви покажа по червените му. Също това е, само че по червените по-трудно се вижда. Ето сега ще има битка с Майер. Най-главната битка, с която ще го смажат от бой. Изкривената гора ли е? Warped Forest. Ако направите ето така с добра върпун, което ви да е дърво, ще ви махне кората. You two have been busy gathering resources from my domain. How very foolish of you. Put a stop to you troublemakers. Goblins! Piglins! Attack! That's my cue. Best of luck, hero. I'll see you by the river ahead. Снимам видео. Повярвайте ми, след почна, като си я ползвате накрая. Повярвайте ми. Вот, а този път ми пусна пиглина. Ми е леко удобно, защото съм бил такова нещо. Хопна последно. Friend, jump on one of those striders. They can provide a safe passage over the lava. Use the warped fungus on a stick. It'll help you control the strider. Good work! You made it across. Now let's keep moving. It looks like there's an old netherite forge over there. Ето сега какво се прави. Netherite armor. Netherite gear, което е мега як. Now it's time to get serious. Place your diamond gear on the table and combine each piece with one netherite ingot. Doing this will infuse the item with the strength of netherite and make it much stronger. И тук са ви гащите и обувките. Чуйте, защо има два такива ли? Ще ви обясня много бързо. Защо има два инката? Защото ще си направим и мечът. My, what fine craftsmanship! There are some old netherite armor pieces in the forged chests. Equip them along with your newly crafted chestplate. We should now be ready to face the corruption inside the castle. Близо сме до Let's head финала, back to хора. camp and see how that bridge is А coming тук ще along. заловят сцинт ли какъв е, не знам, обаче ще го залавят на този мост. Идваме до тук. The fuck? Enough!
This ends now. Scientist, you're going straight into my cage now to deal with you. Hoglins, attack! Friend, please help me. I hate cages. They scare me silly. I have just the thing. Hero, take this bow and shoot that target block to free the scientist. Ето казах ви, построили съм мост и са мъртнали скелетата. Би. Thank you, friend. I had almost cracked the Никога lock, преди да го though. освободите не влизате But в your оранжево. help is still Чухте ли? appreciated. Защото тогава трябва да минате There's целият no мап time наново. for this. The Hoglins are everywhere. Go on ahead. Save Almir. He's right. There's no moment to lose. Quick, jump on the levitation device. Impressive. You managed to craft yourself some netherite equipment. However, it won't help you defeat me. I'm invincible! Friend, it looks like this great power from the soul fires. Ето хвърляте стенчката тук и Extinguish ги the почвате. fires to weaken the corrupted mare. Аз на Pocket Edition не мога да кликвам. Трябва да отидете. Withers, arise. Stand and fight for your king. Беше му те тук не е толкова лошо. The Nether seeks only the strong. If you think you can challenge it, you're wrong. Сега, значи, ако си бях хвърлила тук стената, ще тя да ги убивам по един угъл. И да се влезе огнени демони. Here's my final form, powerful and pure. Now, your weak souls I'll cure. Най-тежко да убием честно.
не толкова. You're tougher than I thought. No matter. Let's see how you deal with this. It is over. Your search is done. The mayor shall remain the cursed one. Leave those fires alone. This can't be happening. Ето вижте, който... Not after all that planning. Титлата. Който огнива. No. Hero, you saved me. We must get out of the Nether and back to the safety of Poppy Isle. There is a portal at the top of the castle. If my calculations are correct, it should take you directly back home. The mayor may be safe, but corruption still lingers in the air. I shall remain and research more. Farewell, friend, and great work. Вижте, когато излезем, давам бас на легата. Уоу! Вижте, да е дървето. Преди това не го видях. Ето зомби хорен и пиглин. И това ще е всичко днес. Чао, бато!